Той има най-различни хора, все млади, все импулсивни, все емоционални и доста често се разчита повече на емоцията, отколкото на разума. Така че са се допускали най-вероятно грешки. Сега ние сме в процес на движение и не мога точно да посоча кое, какво е анализ. Трудно може да се прави, когато си част от движението. Едва когато свърши това движение, може да се анализира. Но решения, които са взимали най-вероятно са били грешни, под влиянието на емоциите. Много често, например, на общо събрание някой каже, че има опасност от вандали, които да атакуват университета и всички излизат вместо да продължим да дебатираме, пък навън няма никоя двама пияни граждани, да ги кажем, които са опитали да влезат вътре да се изпикаят. И много често е такива неща си нарушавали общо събрание, защото, нали знаете, още първата седмица имаше опасност за нахлуване в университета. Много често общо събрание така са били прекъсвани и от емоции, и от импулсивни решения. Ясно, понеже ни притискат рекламите, аз благодаря на Ивайло Динев. Аз чето излезе с едно от писмата, които са изпратени до деканското ръководство на исторически факултет. Очуден съм, искам да кажа, защото това е един от преподавателите, които са така с най-бунтарски дух. Нали, доста от хората ще кажат ясно е защо Искра Баева е срещу този протест, срещу студентите, защото е в миналото е била доста свързана с една от партии, които ни обвиняваме от това правителство. Очудвам се, защото аз се познавам добре от последните 4 години, не съм имал никакви спори, както и протестиращите студенти, които са били най-активните студенти в факултет, са се разбирали с нея. И както и с другите преподни, които в момента се обединиха, наистина това е странно, те се обединиха след като ние показахме ама от тях пияни, а не се обединиха, когато техни студенти, техни възпитаници и настоящи студенти бяха изблъскани от полицаи и бити. Аз този въпрос го задавах на някои от тях, те не могат да отговорят. Добре, кой ги изкара тия снимки вашите с бутилките бира? Значи за клипът се говори, че е донос. Не е донос, защото не е анонимен. И не е донос, защото хората, които пуснаха клипа и хората, които участваха в клипа, се показаха по всички медии и аргументираха своето решение да пуснат този клип. Донос е това, което някой направи анонимно, използвайки чужди материали от събитие, което явно не познава. Защото тези снимки, които изтекоха в медиите, са снимки от едно събитие, което аз съм организирал заедно с част от протестиращите тук колеги преди година и половина, и са снимки, които са с авторско право, т.е. някой ги е откраднал, така да кажем, изпратил ги е на медиите анонимно и казва, ето вижте, окупаторите пият. Това е преди година и половина и искам да поясня какво е това събитие. Това е една студентска надпревара, викторина, в която участват студенти. Играе се с исторически въпроси, участват около 50-60 студенти, има много публика, около 200 студенти. Преподаватели водят това състезание, те са водещи и за всеки студент има поощрителна награда по една бира. За най-добрите книги. И това, което се вижда на снимката е, че някои от нашите колеги са хванали бира и едва ли не, ето вижте тук стават вакханли. Ами не е така. Ние сме... Лично аз съм писал заявление до деканското ръководство и до ректорското ръководство, че ние ще получиме като спонсорство на тази викторина по една бира за студент и съм получавал разрешение за това нещо. Аз се чудя дали така нашите преподаватели онзи ден, които направиха една вътрешна контраокупация на аудитория, са получили разрешение да се поналеят и да се клатушкат по коридорите. Наистина, това за мен е много грозно, защото навлизат си в една компромата, измества се фокуса. Фокуса беше, че имаше преподаватели, които казаха на нашите колеги, аз съм професор, ти си глупак. Доколкото знам, някои от нашите колеги, които вчера са ходили до факултета, са чули следното нещо от един главен асистент. Аз съм главен асистент, ти си глупак. Тук става въпрос за нарушаването на достойството на студентите, което е записано в правилника, че не трябва да се прави от страна на преподавател. Преподавател, който използва своя авторитет само по титла, само по закон,
и нарушава достоинство на студента, наричка го глупак, наричка го с тези думи. Никой от нас не е обиждал преподавателя си и никой няма да го направи. Аз никога няма да си върна думите назад, които в началото на академична година казах, че съм научил страшно много от този факултет и благодаря на всички. Никога няма да го кажа, никога няма да си върна думите назад. Това в момента, което правят, е всъщност връщане на техните думи назад, защото преди започването на окупацията, много от тях казваха, че ние сме гордостта на този факултет, че сме направили толкова много за този факултет, който не е направил никой. И в един момент, когато започнахме ние да действаме с нашите акции, те застанаха някои от тях срещу нас, още в началото, сега се обединиха заедно, само защото сме показали една част от факултета. Нещо истинско сме показали. Тоест има едно капсулиране на общността там срещу студентите, което е обидно. Сами си ги пишеме, не ни ги раздава властта, така че... Това беше важно уточнение. Абсолютно. Добре, ма като че все по-малко стават хората. Хората се уморяват, това е вярно. Но вярно е, че е важно да сме винаги тука. А след малко ще станем повече, тъй като очакваме студентите да се присъединят към нас. И те са млади хора. Самоорганизиращи се хора ще ни помогнат и на нас да се организираме. Колко човека очаквате да излязат днес? Вещо, прогнозите не съм много силен. Знам, че примерно един трик, който наблюдавам в повечето телевизии, примерно протеста пред Министерския съвет, го броят в 7 часа. Той се събират след 7:30 и казват, там 100 души. Добре, но в 7:30 те са 400, само че те са казали протеста от някакви си 100 души. Това е познатият трик да се минимизира, хем се лъже, хем не съвсем се лъже, казват даде, ама ние ги отчетахме в 7 часа. Е даде, ама те идват 7:30, какво от това? Същото да се явиш на театъра и да кажете, че 20 минути преди началото на театъра, ами театъра е празен, няма зрители, никой не иска да идва на този театър. Само че го има момента, че като дадат празници, българина обикновено мисли за празници, а не за протести. Не? Сигурно и това ще го има. Сигурно и това трябва да си отчитаме българските силни и слаби страни. Но това не означава, че трябва да ругаеме българско, ето в протестна мрежа има една много хубава статия. Същата ситуация с корупция, мафия, продажност, връзки между политици. Това е съществувало в Ню Йорк преди 150 години горе-долу. Само че хората постепенно са изчислили, свърлили са. Пък ако направим паралел с Украина, нещата изглеждат да, различен начин. Да, просто има културни слоеве, които не позволяват на българина още да бъде категоричен, да излезе, да отвее, както поляците, примерно, отвяха противниците на идващото ново, да го кажем комунистите, без да се притесняваме много. И това е с по-голяма решителност. При нас ще стане по-бавничко, но съм убеден, че ще стане и аз чувствам патриотичния си дълг да съм тук. Трябва да си туре, може би. Платен, лумпен, интернет или както искате. Може би ще стане интернет, това, за което говорите, когато и тези, които подкрепят правителството, дойдат на ваша страна или обратно. Ами, вижте какво. Процесът не може да е бърз. Не бива да разчитаме, за да не се разочароваме, че сега тия дни ще стане всичко и ще се оправи. Очистването на една държава е морален процес, моралните процеси никога не са бързи.
Thank you.